Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя шоколадов сладкиш с глазура. Ето и необходимите продукти. За основата 3 яйца, 150 грама захар, 8 грама ванилова захар, половин кафена лъжичка сол, 120 мл олио, 150 мл прясно мляко, 230 грама брашно, 20 грама какао, 12 грама бакпулвер, за сиропиране 100 мл прясно мляко, 1 чайна лъжичка инстантно кафе, 1 чайна лъжичка какао. За глазурата 60 грама захар, 25 грама царевично нишесте, 20 грама какао, 300 мл прясно мляко, 80 грама натурален шоколад, 30 грама краве масло, за поръсване смлени орехи. Започваме с приготвянето на рецептата. Към яйцата добавяме захарта, прясното мляко и олиото. Разбиваме хубаво с телена бъркалка, така че да се разтвори захарта. Към брашното добавяме сухите съставки, бакпулвера, какаото, солта и ваниловата захар. Разбъркваме да се смесят добре. Започваме постепенно да добавяме сухите съставки към течните и разбъркваме с телена бъркалка, докато се получи гладка хомогенна смес. Ето, сместа ни е готова. Вижте с каква текстура е. Гладка. Обираме с силиконова бъркалка хубаво от стените на купата. Сипваме сместа в предварително намазнена форма за печене. Формата е с диаметър 24 см. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса, без вентилатор, в долната част на фурната за 30 минути. 30 минути по-късно, току-що изкарах основата от фурната, сега обръщаме основата върху чиния. Вижте колко красиво изглежда. Сега оставяме основата на една страна да изстине. Докато чакаме основата да изстива, ще направим течността, с която ще сиропираме сладкиша. Към прясното мляко добавяме кафето и какаото. Разбъркваме хубаво с вилица да се разтворят. След като сладкиша изстине, е време да го сиропираме с сместа от мляко, кафе и какао. Ето така разпределяме с лъжица равномерно. Оставяме сладкиша на една страна да си поеме течността и се захващаме с приготвянето на глазурата. В касеролка сипваме прясното мляко, добавяме захарта, добавяме нишестето, добавяме какаото, включваме котлона на средна температура и започваме да разбъркваме с телена бъркалка, докато се разтвори захарта и докато започне да се сгъстява. Когато глазурата започне да се сгъстява, ето вижте, изведнъж почва да се сгъстява. Сваляме касеролката от котлона, добавяме шоколада, добавяме маслото и бъркаме с телената бъркалка, докато се разтопи маслото и докато се разтопи шоколада. Сипваме глазурата върху сладкиша. Внимателно с силиконовата бъркалка го заглаждаме. Поръсваме в края с смлените орехи. Оставяме сладкиша да престои 2 часа в хладилника, след което ще го нарежем. След 2 часа в хладилника време е да отрежем едно парченце. Ето, приятели, вижте как изглежда. Сочен, с шоколадова глазура. Красота! Много, много добре изглежда. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти,
давайте палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!